В Женева ЦСКА гостува на Сервет. Матча се развива много добре за българските футболисти. Станчев открива резултата в края на първото полувреме. До 70-та минута нашите удържат този аванс. После обаче изпускат матча и в последните 5 минути получават 2 гола чрез Пицинап и Мелунович. 2 на 1 за Сервет. Разбира се, и тук не всичко е загубено. Реваншът на 29-ти в София. ЦСКА с много надежди за класиране. Колкото и да бяха интересни тези матчове, интересното в тази седмица